Дебел. Малко внимание, колеги. Искаме да открием тоста тази вечер. Това е нашата група. Няма нужда да се представим, познавате ни. Искаме да се извиним също един участник от нашата група не присъства тук, но ще компенсираме неговата липса. По един или по друг начин. За тази цел сме подготвили една изненада. Стихотворна форма. Да, в стихотворна форма. Значи, очистихме килера и свърлихме всичко излишно. Последната капчица вяра побързахме да сложим на скришни. Изхвърлихме всички нечисти приятелства, стари обиди, ограбващи ни познанства и изведнъж се получи доста пространство. Изметохме и амбиции равно. И рафтовете останаха празни. Тогава започнахме да подреждаме. Най-отгоре, като крехък и фин порцелан, подредихме всички наши надежди. До тях някой друг бъдещ план. После на по-долния ред, като луксозен пакет, сложихме скъпите спомени. В килера оставихме безспорно най-важното само. За опорна точка едно приятелско рано. Последно проветрихме. Стана прекрасно, а беше толкова задушно и тясно. Да вдигнем чаши. На здраве, и за промяната! Здраве!